Слава да бъде на името Ти, триединни Боже, поклон на името Ти, Свята Троице, благодариме Ти, че ни опази до този момент живи и здрави, благодариме Ти, че ни подаряваш този ден, благодариме Ти за въздуха, за водата, за храната, за всичко Ти благодариме, Господи. Благодариме Ти за Твоята жертва на Голгота на кръста, за да можем да се събираме в Твоето име, и да ни направиш едно християнско семейство в целия свят. Благослови всички наши брати и сестри в този град, в България и в целия свят, които искрено търсят Твоето име. Господи, Ти знаеш колко много са проблемите, нуждите на Твоя народ, но Ти си мощен и силен да изцелиш всяка немощ, всяка болест. Ние Те молиме за Йорданка, Господи, посяга на живота си, да не създаде неприятности на брат Иван и на сестра Мария. Укроти духа и смамри тоя демон на самоубийство. Господи, подлъгали са Евга да се оперира и след операцията се оказа, че няма никакъв рак. Господи, моля Те да ги смъмреш тия грабители, които режат децата Ти за пари и после викат няма нищо. Ние Те молиме да укрепи здравето и силите и да благословиш и дъщеря и Виолина, да и цариш. Господи, смили се за това 12 годишно момиче от Доброславци. Освободи го от страховете и ужаса. Молиме Те за Неделко от Италия. Господи, помилвай него. Съвършен мир дай в душата му и цари. Детенцето му опази, здравето на детенцето му, благослови и съпругата му. Молиме Те сега по-отделно всеки един от нас, благослови ни и нашите роднини по плът, които имат проблеми, нужди, физически болести и страдания, психически болки и страдания, материални загуби и други неща имат нужда. Господи, кой от каквато нужда има, побързай и помогни на Твоите деца. Мощен и силен си, Вседържителю, държиш Вселената в ръката си, а Земята е една малка прашинка. И затова Те молиме, благослови ни, помилвай ни с нас, в нас остани, опази ни от всяка съблазън, от всяко изкушение, от всеки капан на дявол. Всеки план на дявола за нас, за домовете ни, за живота ни, за душите ни да бъде съсипан и разрушен. Молиме Те и за България, опази България от природни бедствия. Молиме Те за ония, които са без работа, промисли като Господи Ели, като Краси, като други, които са без работа, промисли за работа. Молиме Те за тия, които чакат изцерение, простри ръката си, дай благодат и сила за изцерение. Молиме Те за ония, които имат нужда от утешение, които са наскърбени, оскърби ги, оскърбените помилвай. Молиме Те, Господи, за Йонка, за Кристина и за дома на Розалия, където е ад и там, ние Те молиме, смъмри това нечестивец, който разиграва целия дом. Дай шанс на Йонка и дай възможност да се върне при Тебе и да бъде разбързана, освободена и царена. Господи, помилвай Стоян и Данил, помилвай Твоите деца, моля Те за Иван, Господи, помилвай го и му дай възможност да извика към Теб и изцери устните му и изцери го от тия гъбички, не може да яде, помилвай го, но като че ли не иска да яде. Смени се за Него, молиме Те за всеки един от нас по-отделно. Мини, помилвай ни, благослови ни и разреши всичките ни проблеми. Молиме Те за Нора, съвършено освобождени, съвършен мир в душата й. Молиме Те за сестра Цецка и за Антуанет. Мир дай в техния дом и нека бъде волята Ти в техния дом. Молиме Те за Станка и нейния дом. Благослови ги, помилвай ги, молиме Те за Тодор, молиме Те за Татьяна, молиме Те за Иванка, Господи, дъщерята и Боже, смили се за нея, дай съвършен мир и съвършено освобождение.
Молиме Те за брат Георги и неговия дом, за Теменушка, Петя, Ралица, Павел. Молиме Те за брат Христо. Молиме Те за брат Димчо, Гергана и домовете им, Ваня, Димитър, Неделин и целия им дом. Господи, помилвай Галя и нейния дом. Пази дъщеря й. Господи, пази я. Ти знаеш какво следва там в този дом. Благослови ги. Молиме Те за сестра Ана, молиме Те за всеки един от присъстващите на това място, за Панчо и неговия дом. Помилвай ги, благослови ги, бъди с тях. Сега ни подари благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане и благодат за изпълнение на Твоите заповеди, защото всичко става чрез Твоята благодат. Ние разбираме, че сами нищо не можем да сторим и затова се оставяме в Твоите ръце. Благослови и дай съвършено здраве на брат Данчо. Господи, помилвай Твоя народ, слава Тебе в Твоите ръце. Моля Те и за Станко, и за неговия род, и неговия дом. Господи, благослови брат Виктор и съпругата му и всички нас. Господи, домовете ни и родовете ни благослови, привличай ги към себе си и прибавай ги към спасяващите се и избавай ги от това извратено и нечестиво поколение. Избавай роднините ни, близките ни, Господи, пази ни. Слава да бъде името Ти, в Твоите ръце си оставаме поклон на името Ти, Свята Тройце. Амин, амин, амин. За безработните, един вертолет от тия проследяващите ли си, един черен вертолет? А, краси, освен да стане вертолетчик. Знаеш ли какво е видял? Дали ходиш
Небо с Христа, бил ли си ти омит в кръвта, дали небо се надяваши сега, бил ли си ти омит в кръвта, в кръвта на Христа, бил ли си ти омит от греха, алилуя, дали дрехите твои са безсветна, бил ли си ти омит в кръвта, дали бъдат бели дрехите твои в пришествието на Христа, ще ли си готов небе да влезеш ти, бил ли си ти омит в кръвта, в кръвта на Христа, бил ли си ти омит от греха, алилуя, дали дрехите твои са безсветна, бил ли си ти омит в кръвта, твоите грешни дрипи вече не дей кри, но ми се в кръвта на Христа, пълна прошка има само се смири и оми се сега в кръвта, в кръвта на Христа, бил ли си ти омит от греха, алилуя, дали дрехите твои са безсветна, бил ли си ти омит в кръвта. Некои каза неква песен. 506. Oh,
заблудилите пътя, а нападналите даваме ли ръка и гледаме да ги бутнем по-надолу. 5-7-4, може ли? Това? 5-7-4. 6-7-4. 5-7-4.
изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, босна сте всякога. Скоро ще дойде во слава, сам царя на света. Реките, слънцето и звездите, луната, планините, босна се всякога. Да пеме ли още? Или да продължиме с 22-а глава от Деяния на апостол. Тя е малка глава. Знаете, че миналия път прочетохме, апостол Павел иска да говори на народа, хилядника му позволи да се изправи, да говори, и така той помаха с ръка, настана тишина, и апостол Павел започва да говори. Мъже, братя и отци, чуйте сега моето оправдание пред вас. И като чуха, че им говори на еврейски език, още повече утихнаха. Тогава той каза: аз съм човек юдей, родом от Тар, киликийски, но възпитан в този град при нозете Гамалиилови, изучен точно по закона отечески, изпълнен с ревност към Бога, както сте и вие всички днес. Аз гоних до смърт последователите на това учение, като вързвах и предавах на затвор мъже и жени, както свидетелствува за мене първосвещеника и всички старей, от които, като бях взел и писма до братята, отивах Дамаск да докарам вързани в Йерусалим и тамошните, за да бъдат наказани. Но когато бях на път и наближавах до Дамаск, около Пладне, изведнъж от небето ме огря силна светлина. Аз паднах на земята и чух глас, който ми казваше: Савле, Савле, що ме гониш? Аз пък отговорих: кой си ти, господине? А той ми рече: аз съм Исус Назорей, когато ти гониш. Ония, които бяха с мене, видяха светлината и се оплашиха, но гласа на оногова, който ми говореше, не чуха. Тогава рекох: какво да правя, Господи? И Господ ми рече: станите и иди в Дамаск, и там ще ти бъде казано всичко, що ти е наредено да сториш. И понеже отблясъка на оная светлина не можех да виждам, поведоха ме за ръка ония, които бяха с мен, и тъй дойдох в Дамаск. И някой си Анания, мъж благочестив по закона с добро име между всички юдеи в Дамаск, дойде при мене, застана и ми рече: брате Савле, прогледай. И аз този час прогледах и погледнах на него, а той ми каза: Бог на нашите отци те е определил да познаеш волята му, да видиш праведника и да чуеш глас от устата му, защото ще му бъдеш свидетел пред всички човеци за онова, що си видял и чул. И сега що се бавиш? Стани, кръсти се и умив греховете си, като призовеш името на Господа Исуса. И когато се върнах в Йерусалим и се молех в храма, унесох се и го видях да ми казва: побързай, тъй излез скоро от Йерусалим, защото няма да приема твоето свидетелство за мене.
Аз пък отговорих, Господи, те знаят, че аз затварях и биех по синагогите ония, които вярваха в Тебе. И когато се проливаше кръвта на Стефана, Твоя свидетел, там стоях и аз и одобрявах неговото убиване, като пазех дрехите на ония, които го убиваха. И каза ми, иди, аз ще те пратя далеко при езичниците. До тая дума го слушаха, но след това издигнаха гласа си и викаха, премахни от земята един такъв, той не бива да живее. И понеже те крещяха, размятаха си дрехите и хвърляха прах във въздуха, хилядникът заповяда да го водят в стана и поръча да го разпитва с бичуване, за да узнае по коя причина викаха тъй против него. Но когато го разтегнаха с ремъци, Павел рече на стотника, който стоеше там. Нима ви е позволено да бичувате римски граждани и то не осъден. Като чу това, стотника отиде, обади на хилядника и рече, гледай какво правиш, защото той е човек римски гражданин. Тогава хилядника се приближи до него и рече, кажи ми ти римски гражданин ли си? Той отговори да. А хилядникът каза, аз съм придобил това гражданство за много пари. Павел рече, аз пък съм се и родил такъв. И на часа отстъпиха от него тия, които щяха да го разпитат. А и хилядникът, като узна, че той е римски гражданин, се оплаши, задето го бе вързал. На другия ден, като желаеше да узнае навярно в какво го обвиняват юдеите, освободи го от оковите и заповяда да дойдат първо свещениците и целият им синедрион, па доведе долу Павла и го изправи пред тях. Амин. До тук. Може да се. И така ние продължаваме да разглеждаме живота на апостол Павел. Тук неговата защитна реч, той просто разказва това, което се беше слушал с него пред Дамас. И как сега има лидери, учители, високо поставени, ниско поставени, които казват, няма видения, няма откровения, няма как така, не може да се чуе гласа на Исус, не може да се види. Когато ние чуваме тук и виждаме, че апостол Павел свидетелства за това как той е бил обърнат, по какъв друг начин можеше един гонител да бъде обърнат. Ние чухме тук за обръщането на Лилиан. И беше, Лилиан беше, да. Бивш партиен секретар. А партийните секретари биха задължени, бяха задължени да свидетелстват против Бога, да следат ония, които ходят на църква, да уволняват ония, които не се покоряват на партията, а ходят на църква и изповядат вярата си. И ето това партийен секретар се обърна и повярва в Бога. Аз съм свидетел на Стоянка Карушкова, бивша партизанка, с нейния мъж, служили в Стара Загора, в клуба на атеиста и са критикували християните, гонени са християните, но се разболява от рак. На плешката излиза една голяма буца, раково образование, и когато лекарите казват, ние сме до тука, ние сме до тука, ние с брат Георги ходихме при Валя, Валентина, на която лекарите и се казали, ние сме до тука. Днеска се обади, но иска пак да отиде. Ние сме до тука. А в Стара Загора всяка година, на Тодоров ден,
имаше, евангелските църкви имаха събор. И от всички евангелски църкви се събираха там и свидетелстваха, всеки можеше да свидетелства по 2 минути, по 5 минути, какво Господ е направил с него. И тя е присъствала и е знаела и чувала тия свидетелства на божествени царени. Отива при нашите брати и сестри, но те и не имат доверие, те знаят коя. Те знаят, тя е партизанка, тя е в клуба на атеиста, говори против Исус, говори против Бога. И тогава отива при един брат, един дядо в лозята и му казва, изплакала там и до тук съм, можеш ли да... Може бе, чадо, не бой се бе. И така, от гонителка Стоянка Карушкова става проповедничка на Евангелие. Заедно с нейния мъж, който също е бил партизанин, вика ги Чочо Лу от техния отряд и казва, Стоянке, ти и мъжът и сте полудяли. А тя му отговаря, Чочо Лу, от днеска започвам да се моля, дано и ти полудееш като нас. Разбирате какво става. Не може, оне, който не е докоснат от Святия Дух, не може да ни разбере. И днеска, 2000 години след този случай с апостол Павел, и това беха, айде, тия са комунисти, атеисти, антихристи, ама тия беха вярващи хора. Слушаха го, докато си разказа свидетелството. И щом разказа свидетелството и каза, че Бог го праща далеко при езичниците, развилняха се и не може. Защо? Не може Бог да обича други човеци, освен евреите. Не може. И днес е същото. Ще намерите хора, които ви казват, Бог обича само адвентистите. Бог обича само православните. Бог обича само католиците. Разказах ми това пример с Валя, дето като малка, баба я научила се кръсти така. Обаче, умира майки, жени се за там за една латвийка ли беше, която била полякина, латвийка, но католичка. Почва да я бие, защото така се кръсти, така трябва да се кръсти. Отиваме при един свещеник в Света Троица там на Редута и го питаме, вие защо православната църква ослужвате Господната вечера с квасен хляб? И той се замисли и казва, ами да, защото евреите го правят с безквасен хляб. Да не сме като евреите. Да не сме, ние сме по-специални. Но гледах по телевизията един евреин, който му казва, абе вие сте избран народ, благословен народ, Бог ви благославя. Защо не искате да слушате Бога? А той се обърна ви. Не искам да бъда благословен. Не искам. Да се избере Господ друг народ. Стига ни е тормозил. Разбирате? Не иска човека да бъде благословен. И на такъв човек какво мога да му направиш? И тия хора, това са вярващи, първосвещеника е с тех. До това време го слушаха и от това време махни го, премахни го, унищожи го. И тогава хилядникът нарежда да го вържат, да го стегнат, да го бичуват. Но Бог си има грижата, апостол Павел е спокоен, само съобщава, пита на стотника, така може ли един римски гражданин да бъде бичуван, без да е осъден. И тогава хилядника го пита, наистина ли ти си римски гражданин? Да. А аз съм придобил това гражданство с много пари. И заповяда да го държат, но го освободи от веригите, оковите, защото Бог имаше план с апостол Павел. Римляните да го закарат в Рим, защото искаше там да проповядва, там да свидетелства, както в следващата глава мисля, че му казва, не бой се, Павле, както свидетелства за мен в Йерусалим, така ще свидетелстваш и в Рим.
ще свидетелстваш. И когато Господ иска да свидетелства някой човек за него, той ще му проправи път и ще го заведе там да свидетелства. Там да свидетелства. И сега, как да отхвърлиме тия неща, когато ми се обаждат хора и казват, абе, вие там говорите за видения, бе, няма видения, бе. Ама вие говорите за езици, ама няма езици, ама вие говорите, че Бог бил се явил Исус на некои и говорил, ами ето явил се на апостол Павел и му е говорил. И му е говорил и той го свидетелства. Нима, може апостол Павел да лъже? И го видях да ми казва, побързай да излез скоро от Йерусалим, защото няма да приема твоето свидетелство за мен. Видял ли го е? Видял. Чул ли го е? Чул го е. Ема, другите не са чули. Видели са светлината и когато Савле, Савле, що ме гониш, те това не са го чули. Но той го чува. Той го чува. От нас какво се иска? Да го вярваме. Това слово да го вярваме. Сега миналия път един брат е имал видение, но му е било неудобно, било го е страх да го каже. Сега аз ще го кажа, това видение. Исус е присъствал на нашето събрание с една група ангели и ни е наблюдал. И това, което аз съм говорил, той е наблюдавал. Кой вярва в това, което аз говоря? И когато некои повярва, един от ангелите се отива при него, докосва го и го запечатва. Ама тук един повярва и там един повярва. Другите си шушукат, един друг, нали, аз си говорят, те си говорят. И или го вярват, или не го вярват, или казват, абе тук ти нещо каза, дето не е редно, я да видя така ли е. И всичко се запечатва. И това, който вярва, когато се молиме, Господ ги изцерява, аз не изцерявам никога. Казвам това, вие миналия път се молихме за Недялко. Недялко се обади в неделя. Тръгвам към България. Не мога, ще се пръсна. Ще се пръсна. И като е пътувал към България, са му минавали такива мисли. От некоя пропаст ще се хвърля с колата там да и край на всичко. Ма не е край, то тогава започва мъчението. Това не е край. И така, ние сега си прибрах в 8 часа, той ме чака. От обед е дошъл тук в България и чака. И ми разказа следното. А той ме покани да отида в Италия, да се моля за него и неговия дом. Но Господ ми каза, показа ми една стълба, която стигна до Адриатическо море и каза до тука, няма да ходиш в Италия, върни се обратно. След това ми показа една стълба до Израел, няма да ходиш в Израел. Господ си има план. Ако бех отишъл в Италия и беше се получило това изцеление, щеха да кажа, един българин доде, тук един билкар, даде му някаква билка и толкова. Но какво става в Италия с Недялко? Първо, жена му ражда мъртво дете. Забременява отново. Детето се ражда живо и много скоро след това умира. Забременява трето дете. А ражда се детето, но е болно. И това беше преди години, ние сме се молили тук. Някой може да помня. Аз помня, че само тази Димчо помни, и Елия ми казва, че помни този случай, когато ние сме се молили. И Недялко е сънувал сън. Нека чуят тия, дето пишат по книгите, да не вярваме на сънища, на видение, на откровение. Ето, ходихме там в някакъв манастир неделя и взимаме една брошура. Сънищата произлизат от нашия разум, когато ние спиме, част от ума почива, а другия част си рисува сънища. Пълни глупости! Пълни глупости! И Недялко сънува сън, сънуваме мен. Че аз отивам при него и му казвам, Недялко, направете
основно изследване на детето, защото има хормонално разстройство. Хормонално разстройство. И когато той казва това на лекарите, лекарите се изсмяли. Абе, глупости, какво е това хормонално разстройство? Но той настоява, защото вярва. Моля ви се, не искам третото ми дете да умре. Искам да му направите хормонално изследване на хормоните. И те се съгласяват накрая и казват, той казва, че било много сложно това изследване, трябвало много пъти да се взима кръв от гърдите, той момиченце, от тук, от, нали, некъде, от гърдичките и така нататък. Много пъти да се изследва. И тия лекари казват, наистина, детето има хормонално разстройство. Ако това дете не бъде лекувано, нали, на 5 години ще му дойде мензис. И то ще остане на ръст на 5 годишно. Когато стане на 30 години, ще бъде ръста на 5 годишно дете. Това е изключително такова заболяване, рядко заболяване, но аз нито знам от хормонни такива разстройства, нито съм ходил в Италия, нито имам дел с тая работа. Ние сме се помолили тук и Бог му е дал един сън, виждаме мене, но аз не съм му казал. Но Господ му е казал чрез моя образ, защото той ми вярва на мен. Понеже ми вярва на мене, затова Бог му говори, като знае, че той ще повярва. И ще поиска това изследване. Иска това изследване, детето е живо и здраво и сега на 5 години и лекарката му е казала, моля ти се, обади се на този човек, тия хора, тая църква да се молят за мен, за моя дом и за моя съпруг и за моята дъщеря. За съжаление, аз съм я пропуснал. Записах я някъде. Нейното име е странно, някое италианско име. И ние ще се молиме за нея и за нейния дом. И така, недялко си молихме се за него за освобождаване. Той имаше едно видение, че един огън се появи. Завъртя се и стаята, той започва с този огън, нали, когато съм казал святи души, изпълни го със силата си. Започнал е да танцува, усмихна се, през цялото време ревеше, ревеше като лъв и плачеше и така и се отида радостен, замина си и така. И какво вярват тия проповедници, които ние не вярваме в ангели, ние не вярваме в сънища, ние не вярваме в видения, ние не вярваме в говорене на езици. Какво вярвате тогава? Вярвате в буквите. Нали? Четете и вярвате. Ама тая Библия е пълна с такива примери. Пълна е с такива примери. И така ние ще се молиме сега за тия хора и за Недялко и за тия хора, за Евга, на която лекарите... Стайков, къде си? Тук съм. Помниш ли, когато ги зап... Когато дойдохте са... Да, в болницата. Да. В Петроградска. Какво стана тогава? Ими каза, че ми отказала операцията и... Така, да отказа операцията и си отиде. Да. Ние се молихме за нея, тя се изповяда и когато се молихме, аз учетих големо помазание. Тя имаше болки,
диагнозата е рак на дебелото черво. Така ли беше? Да. Рак на дебелото черво. И тя каза, изчезнаха болките. Това го каза в моя дом. Изчезнаха болките. Усмихна се, лицето ѝ се промени. Няма да се оперирам. Няма да се оперирам. Обаче, отива си, нали там, викат я пак лекарите. Ма как така не ма се оперираш, ти ще умреш, бе. И успяват да я убедат да се оперира. И ние днеска бехме при нея. И като ме оперираха, разрезаха ме и хирурзите казаха, ами нещо скенера е повреден, няма никакъв рак. Няма никакъв рак. Вие виждате какво правят докторите. Да ме чуят тия доктори. Да режат една възрастна жена, да търсят рак на дебелото черво, няма. Сега обаче са извикали пак и утре я викат в болницата, защото се съмнявало ли, че имал нещо па на черния дроб. Да я режат още един път, да видят дали па има на черния. Ами какво е това? Тя такава опитна мишка ли е, сестра? Обаче това зависи от нас. Значи тя повярва, каза, няма да се оперирам, Господ е цари, обаче след това се е подала на агитацията на докторите. Ето тук е скенера, ето това показва, е сега па скенера е бил развален. И объркал работата. Ще се молим за сестра Евга, утре да не се съгласи да я режат още един път. А викам, тъй като те срежат още един-два пъти, ще ти видят сметката. Но то не може, един път резане, втори път и те ще ти видят сметката. Но има духовна война и тая война се води в поднебесната срещу всеки царен от Бога. За да може да не се прославя името Божие, за да се прослави еди кой си доктор, ама не става. Не става. Дори ние знаем случая с Митра, с моя приятел и колега Димитър Димитров. Веднага, щом решиха докторите да набъркат, заминаха си хора. Една химиотерапия на Митра, за която професорът се казал, не се очудвам, че Бог е изцерил майката. Друг не можеше да изцери. Тумор в главата с разсейки. Няма ги, няма го тумор. Служиха я на химиотерапията и тя там си замина. Това е духовна война, всеки да си прави сметката. Сега ние не може да кажем, няма да ходиш на лекар. Отивай на лекар, направи си изследване, обаче внимавай, когато те карат да те режат и да ти правят операции. Прочетете, ако намерите доктор Гълъбов в интернет, прочетете му там неговата книга. Между другото, аз малко прочетах, в Съединените щати са направени операции за една година, операции за 4 милиарда долара, които не са били необходими да се правят. Не са били необходими да се правят. За 4 милиарда. Записал го е доктор, който с това се е занимавал. Тая война се води по най-различни начини. Тук се води, че го убиеме апостол Павел и ще се оправи работа. Ама няма да стане. Няма да стане, защото Господ го пази, понеже той трябва да свидетелства в Рим. И така няма да се получи. И сега, можем ли ние да се защищаваме пред атеисти? Ами можем, ама резултата е до какъв. Ето какъв. Ние говорим с атеистите на различни езици. И това са два различни духа. Единият дух е духа на Антихриста и другият духа на Христос. Не могат да ни разберат. Нема да могат да ни разберат. Нема. Майор Никол
Аз искам да знам истината. Не можеш да знаеш истината. Как така не мога да знам? Ами не можеш. Защо? Защото вярваш на лъжата. Как ще познаеш истината? Ти трябва да повярваш на истината, за да познаеш истината. Ти вярваш на лъжата и искаш да намериш истината. Няма да я намериш. Дано, сега като е там на село, са го заселили 5 години, те минаха сигурно не отдавна, дано да е познал истината. Не може. И тия хора са вярващи, това не са антихристи, това са вярващи в Бога, евреи, първосвещеник, заедно с тия човеци, които са в църквата, които говорят за Бога, говорят и така нататък. И когато Бог започне да работи, те скачат точно те срещу действието на Божия дух. И ние сме свидетели за това, аз съм го разказвал. Ако има време, пак ще го разказвам и ще се молиме. Започнахме в Първа евангелска да се молиме за болни и започнахме така. Прочетахме Марка 16 глава. А повярвалите ще ги следват тия знамения. Ние от повярвалите ли сме? От повярвалите. Трябва да ни следват тия знамения. Изгонване на бесове, говорене на езици, полагане на ръце за изцеление и болните да оздравяват. Айде да опитаме дали това слово работи. Работи! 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 Дойде Петромир, молихме се за него, гонехме, нали, той е викал Сатана да му се яви. И когато казах в името на Исус, Сатана, излез от Петромир, той замахна. Замахна така и мина му песника по край носа ми. Обаче ние продължихме. Той вика, ще умра. Какво ще умре? Нещо се надига отдолу от краката, стига до гушата и ще ме удуши и умирам. Нема да умреш, напротив ще оздравееш. Излизай, ще повърна. Добре, сестра Мария, писарка, дай един легенд тук. Даде един легенд. Започна, запени се, започна да повърна и напълни един леген с пяна. Това съм го видели очите. Сега, ако го говори некои, няма да го повярвам. Но аз го видех. И те не смеят да пипнат легена. Мисля, че това е дявола там. Вземах легена, изсипах го в мивката, там в туалетната, измих легена, не бойте се. А той каза, освободен съм. Тук от дясната страна имах една грамадна тежест. Тая тежест я няма. Изчезна. И така като се молехме, започнахме да записваме в една книга около 100 изцерени хора. Аз им казах, на никого не казвай. Не казвайте, защото ще стигне до ушите на милицията, на държавна сигурност и ще дойде, че ни разгонат. Изцерен си, бягай, радвай се и до тука. Но не ме послушаха и първо в една евангелска църква милия пастир казал, в Първа евангелска църква в Конгрешанската гонели дявола. Да изгонат дяволите от себе си. Гонели дявола и да изгонат дяволите от себе си. И аз се амбицирах, нали, току-що бехме започнали и казах сърцето си, казвам, Господи, тоя, дето е мъчил Петромир, нека да помъчи само една нощ той е пастир. Само така го пожелах. И после вика, ти не си прав. И срещам сестра, Минка ли си казваше, една сестра, къде си ходила? Ма ходих, вика, тук в една църква да слушам глупости. Какви глупости, ми? Ами пастира, вика, цела нощ го е мъчал един демон, вика. Цела нощ го е мъчал. И казал, страшно нещо е да попалиш ръцете на демон. Явно Господ е чул молбата ми, ама само една нощ. Ами он е мъчен 30 години. И ние да го оставим, не, ми, да си върви, да си гледа работа.
И тогава сънувах сън, че пастирите от 50-ния съюз извикаха господин Цветков от Комитета по вероисповеданията и му казаха: това събрание там да се забрани. Той отиде в Пето районно, каза на полицаите, полицаите се обадиха в Държавна сигурност, извикаха ме и казаха: това събрание се забранява. Защо бе? Миналия път ми казахте: нямаме нищо против, молете се за болни, стига болните да оздравяват. А сега ми казвате: забраняваме. Ами вика, ние не сме против това събрание, ама вашите братя са против. И аз казах: аз знам кои са те наши брати. Кои? Ами пастирите от 50-ти. И той се надигна от столи. Така се надигна. Откъде знаеш? Ми знам, защото Господ ми ги откри. Ето ги милите братя юдеи искат да убият апостол Павел. Аз не съм апостол Павел, те ще ме: ти на къв се правиш, бе? На къв се правя? Аз съм, както е казал там брат Борджев, Петър Велев ли? Той е господин никой, бе, не го слушайте него. Но мен не ме слушайте, бе, слушайте Господ. Слушайте Исус. Аз наистина съм господин никой, един нищо и никакъв човек. Ама Бог избира тия господин никойци, за да може да засрами ония, които са господин некойци. Защото те са некойци и ме клеветят и искат от Комитета по вероисповеданията да забранат това събрание. Защо бе? Защо? Защото почнаха да стават изцерени. И че това слово е верно. И ние видяхме, че това слово е верно. И след това ме викат и ми обясняват и казват: виж какво сега, нямаш право да полагаш ръце за изцерение. Нямаш право. Църквата трябва да избере един човек с одобрен характер. Един човек, който да го ръкоположим в това служение. И той да почне да полага ръце за изцеление на болни. От тогава минаха 50 години, аз не знам да са ръкоположили някой в такова служение. Обаче Господ ми казва: иди в Герман, има една жена болна от рак, помажи я, за да я изцери. Да я изцеря. Отивам там, помазвам я, болна от рак. Лекарите казали: ние сме до тука, като на Валентина, ние сме до тука. Аз я помазвам, на другия ден ме вика Румен Николов, Държавна синод. Абе ти да не си владика, бе, кой си ти, бе, кой ти даде право да миросваш? Кой ти даде право да миросваш? Веднага са докладвали. И към Бог ми даде право да миросвам. Това е преди 30 години. Какъв Бог, бе, няма Бог? Е, хубаво, няма, защо оздравя, Цветанка, като няма Бог? Кой изцери? А ти имаш, вика, някакви, ти си екстрасенс, имаш някакви космически сили, имам, викам, сили. Всеки човек има сили. Имаш някаква енергия, нямам енергия, нямам сили. Всеки човек има сили, да може да ходи, да се движи, това са сили. Ама да изцерявам ракови и заболявания, аз си ги имам. Кой ги изцерява? Святия Дух, Божия Дух. Ето я реакцията. И нищо не се е променило. Ега, ние четеме това преди 2000 години и сега, ако се надигне в някоя църква да почнат да полагат ръце и да почнат да стават изцерени, веднага ще ги тушират и ще кажат: макар че сега има демокрация, нали? Има демокрация, обаче ще кажат: чакай, нарушаваш член 324. А член 324 от наказателния кодекс гласи: никой човек, дори дипломиран лекар, няма право да лекува болни, ако не е назначен за лекар от Министерството на здравеопазването. Няма право. Чакай сега, ние не лекуваме болни. Бог ги лекува, съдете го него. Той е нарушил член 324.
Защото лекува болните. И мен ме излекува. Мен ме излекува без да са ми полагали ръце. Е така усетих една ръка, мина тук по лицето ми, направи един кръг тук в областта на коремната овайка. Тък! Измъкна нещо и край болестта. Той, Бог не се съобразява с член 324. И така апостол Павел ще продължи в следващия ден да се защищава пред първосвещениците. Ще му бият там шамари, защото е казал, че е живял непорочно. И първосвещеника е казал на стоящия зрение да му удари шамар. Защото е казал, че е живял непорочно според закона. Това ще видим следващия път. Но нека всички да разсъждаваме какво става тази държава. Изцелен човек, един, втори, трети, пети, десети, некои помага те да си заминат. Да не говорим и за тая огорелица, да не говорим и за други хора, които за Митко Шишков бехме при него кожа и кости, не може да яде, не може нищо, рак на стомаха. Оправи се, Митко. Заедно отидахме с брат Тодор в Громшин, купи си къща. Къща 4 стаи, обзаведена къща за 10 000 лева. 3 декара двор. Купи си къща. Е, тук ще има, тук госта, ще ловиме риба, ще ми идвате на гости. Добре, Димитре, радваме се, че си здрав. Всичко е хубаво. Обаче го викат докторите и му казват, може да е останала некоя ракова клетка, трябва да ти направим химиотерапия. И ние с Димчо му казваме, не си прави химиотерапия, вече ще уморат. Сина му, неговия син, ни слуша и вика, е, вие добре го утешавате, баща ми. Ма какво го утешаваме, предупреждаваме, ще те уморат, бе, човеки, ще ти видят сметката. Жена му заболекарка. Не си прави химиотерапия. Не, не, не. На мен ми викаше Пепи. Пепо, а може да има наистина некоя клетка, нека тая клетка да я унищожи химиотерапията. Абе, не дай да ходиш, бе, човек, бе. Абе, човече ще те уморат, бе. Не. Не. Отиде и сина му ми се обажда след една седмица. Чичо Петре, баща ми почина. Баща ми почина. Какво стана, бе? Еми, химиотерапията докараха го и умре. Е, това аз съм видел и го говоря тук пред всемогъщия Бог. Това съм го видел. Димитър Петров Димитров. Да проверят тия, които не вярват. Да му видят диагнозата, да видят какво се е случило. Митра е там дойде с нейната дъщеря. Тумор в главата, с разсейки. Когато отидахме, тя се опита да стане в фотел и се сгромораса до фотел. До дивана, на един диван седеше. Направихме отречене, това греши ли, греших това, прави, правих това, прави, правих. Направихме, помолихме се, помазахме. Нейната племеница се обажда. Брат Петре, леля се изправила, ходи из апартамента и се радва. Още една седмица. Леля е на вилата, ходи из вилата и се радва на здраве. Идете на контролен преглед. Отиват на контролен преглед с дъщеря и професора я пита. Кой изцери майка ти? Професора, ако ти кажа, може да се присмееш, да похулиш и да пострадаш. Ма как се похуля, бе? Аз знам какво беше и знам какво и виждам сега какво е. Какво е съвършено здраве? Как ще похуля? Молихме се на Бога и Бог е изцери. И професора казва, не се съмнявам, не се съмнявам, че Бог е изцерил. Ние не можеше да изцерим.
Не се съмнявам. Сега има конгрес на онколозите във Варна, ще я закараме там, да я представиме, да я видят, да покажеме документите и хората, и лекари, и онколози да разберат, че нямам неизлечими болести. И когато вече наближава времето да отидат във Варна, проагитирват я да й направят химиотерапия. Да не ми да има некоя ракова клетка. Та да я покажат. Ама тайната мисъл не е такава. А тайната мисъл е те са и царили. Да, ама не. По време на химиотерапията билка умира. Нека да проверят тия от раковите там онкологията, имало ли е такъв човек. Да видят имало ли или не имало. И сега тая женица, тя няма мъж, дъщеря е болна и Евга са я проагитирали, да я режат. Какво ще режат, бе, сестро, като не те боли, какво ще режат, бе? Не те боли нищо и ти легаш там на ножа да те режат. Да си правят експеримент. Господ да ги смъмре. Утре тя трябва да отиде да влезне в болницата, пак да я режат. Да й даде Господ сън тая нощ. Да й каже Господ, не мърдай от тука, не отивай, стой си тука. Защото ние не може да кажем, да се опочнем против медицината и да кажем, нема да ходите на лекари, нема да ходите на заболекари. Ми ходиме, ето. Ходиме и на лекари, и на заболекари, ама Господ да ни дава мъдрост. Така, брати и сестри, ние ще се молиме сега. Тук имаше една бележка. Брат Димитър Поличев предложи едно предложение всеки да си чете бележката, която я дава, защото някой път така са написани. Бог да помогне на Зейне. Зейне. Зейне в нейното изпитание. Амин. Зейне ли е? Зейне. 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 Тя каква е мусулманка, такава ромка ли? Не, не е турско. А, Зейне. Еми Господ да се смени над нея. Аз ще ги прочита само. Тук има едно момче ми е пратил един списък, едно писъмце. Него ще ви прочита и ще молим аз, само ще ви прочита, няма да се молим по-отделно. Обръщам се към вас, обръща се към вас Мартин от Свищов за духовно изцеление и подкрепа. Страдам близо 20 години от множествена склероза. Сега съм на 40 години. Опитвах всякакви лечения. Няма резултат. Докторите казват, че това заболяване не се лекува. Християнин съм от детството си. Моля се постоянно Бог да ми помогне. Много хора са се молили. До сега няма резултат. В същото състояние съм. Трудно подвижен съм с помощта на майка ми. Слизам с асансьора до предхода на пейката. За съжаление, едва сега попаднах в интернет на вашите служения, на вашето служение на Бога. Мисля и се радвам, че това не е случайно. Четох и гледах много, колко много хора и целил Бог. Окуражен съм. Знам, че ще дойде денят Бог да ме освободи. Ще ме изцели.
защото Той го е обещал в Словото Си и не е лъжец. Той иска да съм здрав и да му служа. Моля Ви за подкрепа, за молитва, за моето изцеление. Бог да благослови Вас и служението Ви. Оставам с надежда. Координатите ми са Свищов, улица Рила, Мартин Маринчев. Да се молиме за тоя мъж. 20 години лежи. Господ да се смири над него. Ще прочита само списъка, Господ ги знае. Казаха там да допълваме някой. Валентина, рак с разсейки на лимфите. Ние се молихме един път, тя сега е казала да отиде втори път да се молиме за нея. Мария, увреден слух и зрение. Мартин от Свищов. Здравко, Емилия, Кристина, още една Кристина, Емануела, Мариела, Любослав, Любомила, Красимира, Веселин, Пенка, Димитър, Николай, Радостинка, шизофрения, Наташа, Симеонка, Елия и Полина, щитовидна жлеза, Тодор, Ана Велинова, Тео от Германия, Цонка, Ана, Петя, Диабет, Атанас от Казанлък, Радослава, Рачко, Илия, Мариана, 60 годишна, Жана, 45 годишна, туморни и ракови заболявания, Адриан от Брюксел, Йосиф от Израел, Стоян, Даниел и Татьяна, Николай и Цветанка, Славчо от Шумен, Левкимия, Петя за вяра и целение, Йонка за освобождение, Хавина и родителите в Англия, Анита и целение, Атанас и Димитър освобождение, Иван и целение на краката, Жана, Боримира, Любомила и Елия освобождаване от дух на лакомия. За деца Лидия, Ива, Боян, Петър. Ради, разширени вени. Ради се обади днеска, когато ти си чула, че говорихме с Ради от Гърция и той не може там, казва, че отказал вече цигарите, вече не пуши, но вика за некое време, викам не го говори това за некое време, спираш и край, разделя си цигарите. Брат му му предлагат работа в Англия и той не знае какво да направи, дали да замине. Сестра Иванка, горката и тя е в тежко състояние, подала е молба за да стане жителка там на това градче в Гърция, гражданка на Гърция, за да може да бъде осигурена. Тя е тук, идваше до печката, сядаше на една количка, ако си спомнят. С сина си. Моля? С сина си. С сина си Ради. А другия и син е по-малък. И аз мислих, че той е мързелив, но той вика напротив. В Гърция го носят на ръце. Много са доволни от работата. И сега му предлагат работа в Англия. Да се молим за тях, Господ да разреши тия проблеми на Ради. Виолета има бъбречно заболяване. Кристабела, Иво и целият му дом в Бирмингам, Мария на 12 години, страхова невроза, Стилияна, 12 годишна, аутизъм, Дали за физическо и духовно изцеление, Мартин, 3 месечно бебе, плевмония и синдром на Даун. Йордан, рани от залежаване, Йордан, изцеление на краката и говора, Йоана, Мария, Ивана, Мария, Надежда и Лиляна от Пещера за здраве и изцеление, Александър, Стамен, Соня, Стоян, Светелина, Радка, Дахил, Ели, Калина, Боряна, Румяна, София, Вяра, Евгений, Йонка, Тодор, Стайко, Георги, Мирослав, Мартин,
Надежден, Веселка, Димитър, Радостина, Андрей, Атанас, Мария и Филип за задумяване. Брат Петър, нашия брат Пепи, мултиплена склероза. Роберт, освобождаване от дрогата. Да се молим за вероучение и истински реформи в образованието. Да се молим за брат Красимир за работа, подходяща за него работа. Защита на християните от работодателите им. И тук трябва да допълним от антихристите, техни колеги, които атакуват християните. Брат Димитър, свещеник в САЩ, за освобождаване от самотата и проблеми има с зъбите. Недялко, Таня, Дебора за съвършено физическо и духовно изцеление. Дебора, това е, нали, което говорихме недялко. И доктор Камодека, Камодека, италианка, за нея, за съпруга и за дъщеря и да се молим, след като тя е повярвала и е видяла, че това, което Святия Дух е дал на Недялко, е истина, че детето му Дебора има нужда от хормонално лечение. Болки в краката и дясната ръка и освобождаване синовете и от безсъние, това е Боримира. Да се молим за нея. Мариан в Германия, Емил и Николай, домът на Александър, Илко, Марио, Георги, Даниела, Георги, на Румяна, майката и домът на Станислав за покаяние. Алиш, болен от рак, има дъщеря, аз съм писал странно, мисля, че е дъщеря, християнка. Спаска, болки в кръста. Райна от Дупница, онкологично заболяване, да се молим за изцерение. Милена, също от Дупница, оперирана от тумор на лявата гърда, има главоболие. Сестра Цветана от Троян, увредена клапа на сърцето, безсъни. Една нощ спи, едно денонощие спи, едно денонощие не може да спи. Мариана, също от Троян, кръвотечение, болки в краката. И за всичките ни роднини, за целите ни родове. Амин. Ми добре, се изправиме. А има други нужди, казвам. Да не викам. Казвам. Първо да изповедам един грях. Днес карах с велосипеда по една пешеходна пътека и една кола за малко да ме ударя. Господ ми показа милост и не ме удари. Значи трябва да внимавам Господа ми си да бъда дисциплиниран, защото не е редно. Каза, духовна война е за болните, които са изцелени, пък лекарите искат да ги ликвидират. И чета една книга на Хауърд Питман. Господ му е показал под небесната и после му показал къде са струпвани бесовете. И той там, без да обясня, каза, има струпвани бесове в болниците и по бензиностанциите. И аз чак сега ми светна, като ми говориш ти, че тази духовна, те са струпени тия бесове и не знам как действат на хората. А по бензиностанциите знаеш какво става по пътищата. Свърших. Ама какво чакат по бензиностанциите? Но ли си наливат там бензин хората? Еми, кратва се бесове в него и го вкарва и после се загива. Пет човека оня ден. Шофьора е изхвърчал през стъклото и е убил 4 души на тротуара. Ама е бил пиян. Да. Ема не може пиян да се качи, бе. Това е резултат. Ама те са виновни, тия, които са заедно с него. Защо му разрешават да седне зад волана, като е пиян? Има специален ключ за алкохол. Нема полза, бе, Панчо. Ти чули, бесовете не ги интересува. Бесовете не ги интересува. Още беха на власт тия, той Румен Петков. 1100-1200 души загиват всяка година в България. И той каза, ще ги намалим на 50%. Тогава миналата година беха 1050-1060.
И като дойдоха те на власт, станаха 1200. А той е, че ги намалим. Как ще ги намалите? С глоби и с не знам какво ще... Нищо не става. Как ще стане? Като се покая народа. Като се покая народа. Кога се покая? Не виждам. Аз ви казвам, далечен роднина ни е в Долно Камарци, неговата баба е сестра на моят дядо, е такива работи. Нали и той на 20 години катастрофира и загина. И аз ми казвам, ей, млади младня, така, така. Аз съм го казвал. И една баба там ми вика, баба Куна, ела тук на пека да ти кажа. Когато на 9 септември баща му беше полицай, скара се с едно момче, което беше на неговите години. Онова момче замахна да го удари и той легна на земята, извади пистолета и го гръбна в сърцето. И момчето го погребаха. Сега сина му е на годините на убитото. Какво трябваше да стане? Трябваше той баща да се покае. И колко народ са избити в България и тия, които са трепали, сега децата им загиват. Чакат ги бесовете, ето това видение, дето го е. Чакат ги и стегла в колата и айде. Как ще се покае този народ? Като сключи мир с небето. Мирен договор. Обаче как да сключи мирен договор, като пастирите се подиграват с този мирен договор? Абе, кои са тия мирни договори? Глупости ви. Мирен договор или завет? Подновяване на завета си с Бога. Отричам се от Сатана. Отричам се от греховете на родителите, на бащи, майки, баби, отци. Това правеха евреите. Четвърт час се отричаха от греховете на отците си. Четвърт ден. Четвърт ден се отричаха от греховете на отците си. Четвърт ден четеха закона. Четвърт ден се молиха. И четвърт ден изповядваха греховете си. Разделен деня на 4. Отричат се от греховете на, изповядват греховете си, четат закона и се молят. Ето това става. И то се повтаря там в летописите. Ако людите, които се наричат с моето име, 75% при преброяването, българите са се писали християни. 75%. И аз ги питам тия християни, моето село. Вярваш ли, че Исус Христос е Син Божий? Може да е имало такъв човек, но не е много сигурно. Какъв християнин? Не е сигурно. И този народ, който се нарича християнин, трябва първо да се смири, ама не може. Да се смири, да започне да се моли. Второ, да изповяда греховете си. Трето, да ги остави греховете. Повече да не ги повтаря. И аз ще чуя и ще изцеля земята. Сега, това, което става в, ето, в Италия, Недялко, детето му е здраво, а Господ работи така. Казвам това, което видях преди много години, че се намирам в Алпите. И стоя на върха на една планина и Господ ми казва, погледни на север. Обръщам се на север и гледам. Какво виждаш? Една равнина, добре разорана. И казвам, аз казвам, какво виждаш? Една равнина, добре обработена, очистена и разорана. Ако се насее, ще даде добър плод. И гласа казва, това е Германия. Завърти се кръгом, завръщам се. Какво виждаш? Виждам едно поле, добре почистено, обаче тук там има по някой трън и по някой бодил. И там хората скубат трните и бодилите и скоро тая земя ще стане годна за засяване и ще даде добър плод. Сега се завърти наляво, завършвам се наляво. Какво виждаш? Виждам една страна, пълна с тръни и бодили. И гласа казва, това е България. Чувате ли? Това е България.
изкоренявайте, скубете търните и боделите, засявайте, работете, дано България да даде добър плод. Ако не даде добър плод, с огън ще я изгоря. Това съм чул, това ви казвам. Нека чуят тия управници. Защото ние сме много велики, ние сме най-великите, ние сме 12 държави български имало. Русия е произлезна от България, Украина е произлезна от България, Финландия от България, всички сме там много. Били сме тая пасапската царица и тя била българка. Па не знам какви глупости. Абе хора, грешници, давайте да се покаяме, защото ще ни изтреби го. Ще ни изтреби и сега. Вярвайте, това, което го е видел брата, го е срам да го каже това. Защо го е срам, не знам. Ангели, тук в нашето събрание Исус наблюдава, стои и наблюдава. И като изведнъж казва на някой ангел, там, отива там и той го пипа, тук нещо слага на сърцето. Запечатва го, вярва. Отива при други, вярва, ама от време на време. От време на време, вярва на това, което се говори. А другия си мисли, а, какво ги приказва това брат Петър? Какво говори? Натам, продължавай. За народ това, но издиган ги Господ ги знае. Амин. Моите проблеми ги знае. Сега, ако има некой друг, който да свидетелства, но ви моля с тия свидетел, добре, ще я прекъсвам на пламен майка му. Вие чухте в събот. Тя си извади един тефтер, написала си, и не само тя, но специално сестрите, казва свидетелството и почва да коментира и да получава. Това не е така, това е иначе. Нямате право да получавате жените. Така го пише, не аз, аз от мен не зависи нищо. Получавайте, ама в училище, получавайте в там читалището, но в църквата Господ забранява. Не може една жена да отиде в Александър Невски да каже сега на свещени, чакай сега, аз имам да кажа нещо. Нема да й дадат. Защото така е писан. Така е писан. Покорявайте си и Бог ще ни благославя. Така, казвай сега си. Аз искам да благославя Бога за това тримесечното бебе, което е болно, беше болно от пневмония и синдрома на Даун. Даун? Колежките от детското отделение казаха, че след като сме се молили за него, много бързо сме молили, се овладява пневмония. И в момента детето е изписано, за съжаление, то от дом майка и дете. А, няма родители, то остава дом майка и дете, така че за синдрома на Даун те нищо не знаят. Ами Господ е милостив. Благодарим Бога за пневмонията, много бързо овладяна, а и прието в много тежко състояние. Вижте за мен да благодаря на Бог. Добре. На нашия Бог. Бях много зле от грип, след като се молихте тук за мен, но... Слава на Бога! Благодариме на Бога! Сега аз съм го казвал, но повтарям това за тия деца. Аз го казвам това, което е. Тия деца, които са в дом майки, детали, са много проблеми. Защо? Защото имат наследствена обремененост. Имат наследствена обремененост. От друга страна Бог ги обича. Мой много добър приятел, немаха деца, дали молба, искат дете. Неговата жена се разболя от рак. И когато е била в раковата болница, сънува Господ Исус Христос, че идва с едно момченце и казва, няма да умреш, но искам да ми възпиташ и да отгледаш това ангелче. И изписвате в болницата, там на сухата река живеят, и вътре в пощенската кутия съобщение. Елате в Златица да си вземете детето и взимате ново момченце. Искам да ми отгледаш и възпиташ това ангелче. То е негово. Тия деца от дом майка, негови, но са проблемни. Аз знам много хора, които вземаха такива деца и домовете им станаха. Защото не искат нито да ги кръщават, нито да се отричат от наследствените грехове.
Но тук имаше един брат, който беше също такъв от дом майка и дете и беше повярвал и се покаял и той се развърте и си намери биологичните родители. И ги покани в един ресторант биологичните му родители, тия, които са го отгледали. И мен ме покани там, нали, на една вечера и той каза, тия са ме родили, а тия па са ме отгледали. И така аз вика имам двама бащи, един ме родил, друг ме отгледал. Две майки, едната ме родила, другата ме отгледал. Искам вие да бъдете приятели и роднини. Е, това направи твой брат. Отдавна не се е меркал тук, това беше преди години. И така в този ресторант ме накара аз пък да се помоля за тях, молихме се. Това иска Господ, а не да се мразат, не да се гонат, не да се преследват, не да се презират тия деца. Те какво са виновни? Какво е виновно едно дете, че се е родило такова, без родителите са го захвърлили. Но от друга страна ви казвам, има наследствено обременено. Много е сериозна работата, залитат много хора, обаждат ми се по телефона. Такива, които са вземали да отглеждат деца, не да ги отглеждат като да ги вземат да ги отглеждат, а как се казва това, родители, какви? Приемни родители. Гледа го до некъде, докато някой го вземе. Много са трудни. Едва една сестра дома, вика, аз това ми е вика професията. Гледам ги, обаче се привързах към тях, обичам ги. И тия те едното вика в не знам къде каза, а в Банско, друго не знам къде. Вика, те ми се обаждат, майко, майко, те си я викат майко и сърцето ми се къса за тия деца. Но това е положение. Защо е така? Защото Господ е казал, мрази напустничество, за да може майката и бащата да си отгледат това дете. И то да бъде възпитано, отгледано и така нататък. Друг някой дигаше ръка. Кажи странно. Аз искам да благодаря на Господа, брати и сестри, при тръгване от къщи за насам. Една лека кола толкова силно караше, за да не се пъска в другата кола, той насочи пътя си към мене. И благодаря на Господа, че той веднага момента се справи. За секунда се изправи. Нека да бъде слава на Господа, че Бог ме пази. Ами, ние днеска бехме там в Брезник и седим там на една пейка, нали, наливаме вода до една църква и по едно време една кола се задава там от време, а като крошон, по край една, ще изкочи нещо там и ще утрепе някой човек. Така ли се кара из града? Ами, герой, герой. Кажи, брат Тодор. Македония, защото са си българи. Защото Истяма ги завладява. Завладява ги, да. А същото мога да се случи и в България, в източна България, скоро време има някои сигнали. Ами има, аз чувам, че па някои там Струмица, Куманово искали да минат към България. Население. Аз съм бил и в Куманово, бил съм в Струмица, хората там изповядат, че са българи. Вика, тук може да има сръбска пропаганда, нали, искат да ни изкарат македонци, но ние сме си българи. Старите хора казват, аз съм служил в Горна Джума, аз съм служил в Шумен, аз съм служил еди къде си, аз съм българин. Аз съм българин. Даже полицията, като отидахме, нали, трябва да се заявим там, зарадваха ни с Струмица, българи, о, добре дошли, добре дошли. Добре дошли, вика Вишко, колко дена ще седите тук? И викам 3-4 дена. Айде да не ви разкарвам после да се връщате тук да ви отявим. Бия ви печат, че сте се заявили и ви бия печат, че сте се отявили. А вие си напишете датата. Отивайте и ние тръгнахме по селата. Влизаме в селото, българи. Не така обаче и в Охрид. Настроили са ги някои, не народа. Седиме на брега на Охридското езеро, нека ме чуят. И пееме нашите си песни.
И по едно време идва един полицай и казва: «Нема да певате, вие провеждате българска пропаганда». «Какво певате тук?» Викам: «Певаме си български песни». Викам: «Искаш ли да ти изпеем една македонска?» «Нема да се подиграваш!» Но викам: «Кво искаш бе, човек? Какво искаш? Да не певаме!» И в това време дойдоха хора, македонци там: «Ей, я остави хората! Какво ти пречат, че си пеят?» «Па нека си пеят, кой към? Нема да проповядат българска пропаганда». И той се оправдава на техните си хора. Ама обадиха се по телефона, вика, ми се обадиха, бе. И викат: «Взимайте мерки, бе, там е ни българи проповядат българска пропаганда». Не така ни посреща. Обаче след това в църквата ни посрещаха с много любов братята и сестрите по Христа. Обичат ни, сигурно сте чували там за един златен кръст, където, дома и че и филм имаше, където германците са заградили Охрид, поне са спасили една рота български войници и са ги изпокрили по мазата, и германци така, ако не ги изкарате на площада, от всекъде са обиколени с артилерия, Охрид ще бъде сринат до земята. Обаче те не са предали нито един, нито един човек. И накрая този комендант е поискал 10 кг злато. И всички жители на Охрид, пендари, кой какво е имал злато, носи и мерят. Носят и мерят и стигат до 8 кг. 8,5. И накрая свещеник е имало в храма там един златен кръст, който бил 1 кг. 1 кг тежел и над килограм за наса и тоя кръст. И още малко треба. И намират, събират парите и германците оставят, тръгват си с златото, 10 кг злато и некъде, не знам къде, забравил съм. Партизаните ги пресрещат. Почва една жестока война, бягат германците и оставили златото и партизаните го връщат обратно и го, а българските войници ги пускат да си дойдат в България. Това са го направили македонците. Така че, кой ги настроява против нас? Кой ги настроява против нас? И кой ме настроява мене против македонците? Ами те са мои братя. Братя, сърби ли, македонци ли? Гледах във войната, питат там един сърбин: «Абе ти, що мразиш?» Вика: «Тия, какви беха, бе, хърватите. Що мразиш хърватите?» «Ма кой ги мрази хърватите, бе? Жена ми е хърватка, бе. Как ще ги мраза? Жена ми е хърватка». Настройват едни срещу други хората, за да им дадат оръжие и да им кажа: «Уния са ви върхове, айде, трепете. Трепете се, но християнина не трябва да взима страна. Ние не трябва да взимаме страна. Да се молиме и за едните, и за другите. Да се молиме Господ да се смили и за албанци, и за не знам какви, и за македонци, защото това е безумие да се избиват едни и други. Ние сме по-прави». Добре, друг имаше някой. Кажи, сестра. Да се помолим за моята внучка Симона за работа. Симона. На три места е подала да я извикат все на едно. На три места е подала документи, дано да я извикат. Дано да дадат работа. Симона. Симона. Добре. Добре. Кажи, брат, кажи. Да. Искам да ви споделя едно свидетелство за слава на Бога. Чувате ли? Да споделя едно свидетелство. Да, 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 говори по-силно така. За 3 години аз и моето семейство се молиме за един човек да повярва в Бога, да стане християнин. И скоро преди 2 седмици сънувах един сън, че някой ми звъни по телефона и аз си говоря с този човек и той ми казва, че е повярвал в Бога. И действително минаха няколко седмици и по телефона ми звънна този човек, за когото се молихме, и ми каза по телефона, както бях сънувал, че този човек вече е вярващ и вярва в Бога. Просто искам да благодаря на Бога за това, че е чул истината. Слава на Бога!
Ръководи ли, кажи брат Давид, ръководи ли Господ със сънища? Ми ръководи, ето го. Повярвам. Така искам да прославя Господа. По-силно. Искам да прославя Господа. Да, кажи брат Давид. Така сега си поставих една нужда, молитвата. Да. Имах си роди проблем с ръката, пред няколко дни, да бъде чувствам много по-добре. Слава на Бога. Сестра Цецки, кажи. Аз искам да се помолим на църква по тази вечер за един брат от Божията църква, той е проведен, ти го познаваш. Казваш се Георги, нищо даже не се... Как се казва? Георги, мисля, че има къща в твоето село, ти си ми разказвал, била го един, сега това сте боли. В твоето село мисля, че има къща. Той ми казва веднъж, като има дискова. Болен е от рак. Обаче не казват на 7 часа операция съм оправили, и лекарката е казала на близка нея, е казала рак е, но не им казваме на децата, ние казват на нея, казали си, че е язва. А лекарката е казала, това е пълен с буци, не знаем и не можем да издавам всички буци. Нека да се помолим за него. Познаваш го много добре, даже съм ни говорил за него в момента. Ама не чух как се казва. Георги. Георги. Георги, към 50 години. Еми добре, ще се молим за брат Георги. Болен от рак. Ви се и аз, сестра Цецки. Ако какво искате да открие, защото те не знаят, аз е там при мъжа си и не съм ги виждала въобще. Това американците директно им казват на хората. Болен си от рак. Остава ти един месец или една седмица. Взимай мерки, за да може да се покаят. Тук не им казвайте. Защо да не им казвам? Защо да не им казвам? Да не се оплашат. Напротив, нека се оплашат. Там некъде апостол Павел казва, заплашвай ги. Заплашвай ги, за да може да се опомнат и да се свестат. А като отиде в ада, каква полза, че не бой се, не бой се. Не бой се, не бой се, не бой се, се будим в ада. Добре, се молим за брат Георги. Господ да отвори врати, но е добре той да направи отричане от наследствена обремененост. Ако има тежки грехове, да ги изповяда на верен човек и да се моли Бог да му ги прости тия грехове. Ако е извършил грехове смъртни след като се е покаял, след като е вземал водно кръщение, след като е бил кръстен святия дух и извършил смъртни грехове, трябва да ги изповяда. И тъй, изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете, пише апостол Яков. За съжаление, евангелския свят не го признава. Казва, това е, те католиците и православните си изповядват. Ама апостол Яков не е бил нито католик, нито православен. Той е бил апостол Яков. Апостол Яков са го наричали и евреите, праведника Яков, и евреите, врагове на християните, са го наричали праведник. И той пише, изпадете греховете си. Ние не искаме да ги свалим. Добре, кажи брат. Димитър, поне спойна. Моля? Димитър от Америка. Да. Благодаря за молитвата. Признава, че има много грехове, но не може да си изпърли книгите по политически економия и история на БКП, че са в България, това е в Америка. Не знам, че трябва да ги чисти, че много книги има, но не може как да молите за свърхи. Ама за кого са на свещеник политическа економика? Ама нищо. Ето тук в България, това е в Америка. Ясно, ясно. Иди от студент. Очи за свещеник и тупа такива комунистически книги. Да ми прощава, нали, че е такова нещо, ама може ли християнин да си пълни библиотеката? Той учил като във Вивка учил вече. Ти учебница още от Судевско му. Той беше такъв гимнастик. Гимнастик учи във Вив и след това завърши духовна академия. Във Вив какво се учат там? Учат гимнастика. И сега, аз не го осъждам, нали, но му казвам, колко по-бързо си очистиш къс до тия буклуци, толкова по-бързо ще се освободиш. Защото хората не разбират. Стоим една такава книга, ето го това момиче, страхове, не може да спи.
Няма такива книги, няма и по едно време майка и казва, дневниците на вампира. И може ли дневниците на вампира 12 годишно момиче да се чете и да ги занима? Ама родителите са виновни, я да видя какво си купил. Ма те и те не знаят, и те не са наясно. И те не са наясно, той ще ми каже, Димчо, отиваме в един дом на тая, тето се оженила за сириеца, един такъв череп върху одялото на децата. Ма викам, какво е това, бе? Вика, това е знамето на пиратите. И ми питам децата, вие пирати ли ще ставате? Не, е тогава. Искам изгори го, махай го това от къща си, череп. Череп е символ на смърт. Символ на смърт, не има ли нещо друго, което е символ на живот, да се дава на тия деца. Черепи по якета, черепи по кецове, черепи по маратонки. Това е модерно. И сестра ми купува едни обувки си за едно бебе, на наш братовчет. И тя я извикала и казала, ама Лели Ване, я виж какви обувки си купила на детето. И отдолу на обувките черепче. На бебето черепи, черепи и кости, и на малко бебе. Е, какви са тия производители, какви са тия учители, какви са тия просветители, сатанисти. Добре, друг има ли да предложи нещо нужда? За сестра ми паднала е вчера. Моля? За сестра ми сте. За сестрати. Паднала е вчера и си ударила. Ударила, от там е опасно. Това е опасно. Същи и за мен да се молите. И за тебе, сестра, но ще се молим. С сърцето ми нещо. Ами да се изправим и да се молим. Господи Исусе Христе, Сине Божий, вярваме на това видение, което си дал на брат Свето, защото ти си обещал и твоето обещание е истинско и верно. Където двама и трима са събрани в твоето име, в моето име, аз съм там, посред тях. И ние вярваме, че ти си тук с твоите ангели и ти ни наблюдаваш. И ние те молим, Господи, за тия хора, които ги прочетах сега, той е списък за този човек на 40 години. Лекарите казват, тая болест не се изцелява. Молиме те, Господи, за сестра Ана и за сестра й, която е паднала и се ударила тазобедрената кост. И цари я и помилва я. Молиме те за дома на брат Иван и сестра Мария. Йорданка прави опити да се самоубие. Въздържа, Господи, да не им отвори беля на целия дом и да имат разправи и да ги влачат по съдилища. Запази я и освободи от този демон на самоубийство. В името на Исус да напусне тялото й. В името на Исус да напусне. Молиме те за внучката на сестра Мара за работа. Подала е молба, ние те молиме, Господи, да отвориш врати, защото работата е заповядано от Тебе, да, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. И ние Ти благодарим и за този брат от Дупница, който дойде в събота и казва, молихте се за мене преди една събота и Бог ми отвори врати и ми намери работа. Така те молиме също и за тази внучка на сестра Мара, така те молиме и за брат Красимир, да отвориш врати пред тях и Господи да дойдат и да свидетелстват, че са си намерили подходящата за тях работа. Помилвай ги, благослови ги и цари ги. Господи, молиме те за брат Георги от Божия църква, който е болен от рак. Молиме те от брат, освободи го и от всяка заблуда и измама, нека да разбере, говори му на сън, в нощно видение, говори му, Господи, ако извършил смъртни грехове, подари му спасително покаяние. Да изповяда греховете си, да ги остави, за да бъде жив. Дай му да разбере, че има нужда, ако извършил такива грехове след новорождението и кръщението, че трябва да ги изповяда, за да бъде развързан.
Смили се на тоя брат Джорджи, помилвай го, Господи, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за Стайко, милост за Иван и цери устните му, устната кухина от гъбичките, защото не може да се храни. И цери Иван и помилвай го. Господи, молиме Те, чуй молитвите на сестра Таня за нейните синове. Господи, развържи ги, освободи ги от всяко демонично влияние. Освободи духа им, душата им и тялото. Молиме Те за сестра Вани и за нейната дъщеря. Също я освободи от всякакво демонично влияние. Моля Те, Господи, ако срещу тия човеци се правят чародейства, магиосничества, некви други сатанински дела, разруши ги, унищожи ги, освободи ги, Господи. Помилвай ги, освободи ги. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Исусе, за брат Димитър в Америка. Освободи го от самотата. Молиме Те, помогни му, Господи, и с материални средства подбуди някой там американец, дарител, да може да се оправи зъбите, за да може да се храни. Помогни му, Господи, благослови съпругата му Станка, сина му Кирил, помилвай ги, благослови ги, пази ги от всякакво зло, за да няма допълнителни проблеми и разходи. Господи Исусе, молиме Те и за брат Илия, Мариана и техната Ани. Господи, видяхме една голяма църква, великолепна църква и вътре един богомолец, един дядо на 90 години. Господи, народа ни е отстъпил от Теб и ние Те молиме за този град Правец, там има Божия църква. Ние Те молиме за сестрите, за братята. Помилвай ги, привлечи ги към себе си. Привлечи и роднините им, близките им, спаси ги и помилвай. Милост за сестра Евга. Утре трябва да постъпи за втора операция. Моля Те, говори тази нощ, Господи, на сън, в нощно видение. Говори да извърши Твоята воля. Да извърши Твоята воля, Господи. Моля Те и за дъщеря и Виолина. Била е много по-добре, сега се е влошила. Освободи я, освободи и Стефан. Помилвай ги и благослови този дом. Молиме Те за Валя, Валентина, за която лекарите са казали, ние сме до тук. Господи, ние Те молиме да я възстановиш, да я укрепиш, да я изцериш и да отиде да свидетелства на тия лекари и да им каже, вие сте до тук, но Господ е не е до тук. Но Господ не е до тук. Сина Давидов, смили се за нас. Молиме Те за Симеонка и цери щитовидната жлеза. Молиме Те за Лидия и Владимир. Помилвай ги, благослови ги. Благослови и труда им и работата им. Да потръгне работата, за която са се хванали. Господи, благослови ги. Молиме Те за брат Виктор, молиме Те за брат Тодор, благослови тия наши братя, молиме Те и за Тодор от Герман. Изцери го и помилвай го, Господи. Молиме Те за Йонка, смили се за Йонка, смили се и за Нора. Дай им съвършен мир и съвършено здраве. Молиме Те за брат Димитър, помилвай го, развържи го, освободи го, съвършен мир и съвършено здраве, дай в живота му и доведи неговата майка и сестра до спасително покаяние. Молиме Те за сестра Станка, благослови мъжа й
дома и чедата и ние те молиме за нашите поплод роднини, роднините на баштите ни, роднините на майките ни, родовете ни. Господи, привлечай ги към себе си, да не ги грабне лукавия, да не се пържат в ада. Всички сънища, видения, откровения, обстоятелства са Твои. Молиме Те да ги опазиш, да ги привлечеш към себе си, да ги пазиш, да Те познаят, да наследят вечния живот. Молиме Те, Господи, за нашите сънародници по лицето на целия свят, там където са. Пази ги и помагай им и не допускай да загиват в бедствията по света. Господи, молиме Те в този момент да запретиш на демоните на катастрофите и да опазиш нашите сънародници, които пътуват в България, които пътуват по света с самолети, с кораби, с автомобили, живи и здрави да стигнат до своето место назначение. Моля Те да пазиш християните по пътищата от пътно-транспортни происшествия, от катастрофи. Били те като водачи, или пътници, или като пешеходци, Господи, пази ги, слава да бъде на името Ти. Смамри демоните на катастрофите по пътищата. Смамри ги, Господи, изпрати Твоя войска от ангели, които да ги разпръснат от пътищата на България. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни, опази страната ни от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от градушки и от други бедствия. Помилвай народа ни, Господи, смили се на Той народ. Смили се на тая хубава, чудесна наша страна. Дал си ни наистина кътче от рая, но ние не я пазиме, но ние сме неблагодарни. Господи, прости ни. Каеме се и идваме при Тебе за милост. Помилвай ни, Господи, смили се за нас, слава Тебе. Молиме Те, бъди с нас и ръководи ни. Молиме Те, Господи, сега всички заедно. Желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодатта на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни в България и с църквите му в целия свят, от сега и до века. Амин. Така може да седнете, ако има някакво видение откровение. Когато се молеше за едопази Господ от пътищата, по пътищата, и спомена Бога, кой как чух този стих: Господ знае как да опази своите си. Той не е Бог, знае Господ как да опази своите си. Амин. Да, Йорданка. Да, Йорданка, слушай. Безредити, човешки безредити, хората блъскат един друг. Ами това е в душата, бъркотия, анархия. За безработните отново виждам разорана земя. Ами трябва да се посее семето на тая разорана земя. За демона на катастрофите. Значи виждам една бяла стена и на нея с голями черни букви написано: молитва.
молитва, преди стъпване в колата, молитва. Преди тръгваме. Добре. Те казаха 20 или 30 хиляди паметници има покрай пътищата на загинали от катастрофа. Ами, тук тая лампа направо ми прави сянка, нали? Аз там чета и сянката е върху Библията. Точно тук, може би, трябва да я отстрани нека. Да, е други. Некой друг има ли някакво откровение? Тръгваме.